Снегопочистваща фирма АСА България има пълна готовност да посрещне суровите зимни условия. Това увери управителят на фирмата Георги Иванов. Между коледа и нова година се очаква истинско зимно време. От 26 до 29 декември обилен снеговалеж, температури до минус 15 градуса в Добруджа. Такава дългосрочна прогноза е предоставена за времето през декември на фирмата. В двора на Аса са складирани 1200 тона сол, 200 тона пясък и 7 тона магнезиеви смеси. Тази година солта е египетска, защото румънската значително е поскъпнала, обяснява Георги Иванов. Повишението на румънската сол е с 32 евро на тон. А 300 тона сол влизат в употреба само за 5-6 дена при екстрени обстоятелства. Пясъкът все по-рядко се използва, а за центъра обработката е изцяло с магнезиеви смеси. 6 машини, 5 големи и една малка, са налични в двора на фирмата. Когато се наложи, влизат в действие и 4 снегорина на пътно строителство. Това са големи машини и вършат добра работа, посочва Иванов. Всички са в пълна техническа изправност. По-голямата част от парка е обновена. Машините са функционални и са на по една-две години. Старите също вършат работа. Наложителна е актуализацията на план сметка чистота, казва още Георги Иванов, по повод докладна от предстоящата сесия на Общински съвет Добрич. Договорът с Община Добрич е за две години. В края на зимния период изтича този за зимно поддържане, а в края на годината за сметосъбиране. Разходите на фирмата за транспорт чувствително са нараснали с влизане в експлоатация на депото в Стожер, което е близо пет пъти по-далече от Богдан. Организацията и изискванията на новото депо също се отразяват от чита управителят. Той е категоричен, че актуализацията е в полза на града и на двете страни в договора.